Здравейте, доктор Кипрова. В последните години все повече двойки срещат трудности при зачеването. Кои са причините за това и кога може да говорим за проблем? Причините могат да бъдат различни, но преди да стигнем до причините, трябва да се обособи кога всъщност има проблем. Проблем най-често и по дефиниция е когато има неуспехи репродуктивни в рамките на 2 години. Когато обаче възрастта на жената в двойката основно е по-напреднала, над 35-6 годишна възраст, е хубаво да считаме, че има проблем при 1 година, година и половина максимум неуспехи. Причините са различни. Прекалено обширни, няма да ни стигне времето да ги изговорим. Най-общо могат да са от страната на мъжа, от страната на жената или най-трудният за нас вариант – неизяснените причини. Какви са първите стъпки, които трябва да предприеме една двойка, когато се установи, че има фактор, който пречи на забременяването? Да се обърне към репродуктивен специалист. След което да се търсят причините за тези неуспехи. Правят се редици изследвания и при жената, и при мъжа, които някои от тях са инвазивни, повечето са неинвазивни, за да може да стигнем до една основна или няколко основни водещи причини за тези репродуктивни неуспехи. И съответно да работим в тази насока. Може ли по някакъв начин тялото да подскаже, че нещо с репродуктивното здраве не е наред? И как да се научим да го слушаме? Възможно е, макар в повече случаи двойките, които идват, да казват: няма никакъв проблем при нас, обаче не се получава, не знаем защо. Но често има малки сигнали, които ни показват, че има проблем. При жените са по-изявени, докато при мъжа се откриват на базата на изследвания в най-големия процент от случаите. Това може да са нередовните менструации, липсата на менструации, рязкото покачване на тегло и всякакъв такъв тип отклонения, които не са типични за жената в дадена възраст. У нас битува мнението, че често жената е тази, която има проблем, но и като че ли и при мъжете репродуктивните проблеми стават все по-чести. Как силният пол приема новината за евентуален проблем? Уви, аз затова през цялото време казвах, че мъжа, жената. Никъде не тръгваме да казваме при жената е проблема, търсим при нея. Доста чести са, даже на някои места данните съобщават почти 50% проблеми при мъжа и при жената. Мъжете все по-често приемат добре тази новина, доколкото може да бъде приета. Т.е. не отхвърлят веднага да кажат няма такова нещо да излязат от кабинета. По-скоро с разбиране приемат и с готовност да сътрудничат в лечението. Кога решението на проблема е инвитро процедурата? За да се стигне до такова решение, трябва отново да се направят редица изследвания и да се прецени дали това е най-удачното за пациентите. Решението често е в случаите, в които мъжкият фактор, т.е. проблема е при мъжа, е доста силен и няма как да стане по естествен начин или с по-обикновените методи на репродуктивната медицина, доколкото могат да бъдат наречени обикновени, т.е. инсеминациите. Другия вариант е, когато вече двойката е пробвала няколко пъти с инсеминации, но не се е получило. Тогава даже и Държавния фонд оказва подкрепа на такива двойки, подпомага инвитро процедурите. Третия вариант, в който е удачно, е когато имаме преждевременно изчерпан яйчников резерв при жената и не искаме да губим време, или жената е в напреднала възраст и не считаме за удачно да се отделя половин година или повече в друг вид репродуктивни опити. Какво се променя в подхода към гинекологичната грижа при жените след 35 плюс години и кои са най-новите добри практики? Сега гинекологичната грижа при жените и под и над тази възраст са що-годе еднакви от чисто гинекологична гледна точка. От репродуктивна гледна точка обаче нещата са малко по-различни. По-скоро там форсираме работата. Не даваме толкова време за изчакване, за обмисляне, за други опити, защото с всяка изминала година намалява и резерва, намалява качеството на яйцеклетките, евентуално може да има други фактори, които да пременят нещата. Затова по-скоро по-интензивните мерки са нещо от репродуктивна гледна точка, което е хубаво да се направи. Чисто от гинекологична гледна точка нещата са еднакви. Редовните профилактични прегледи с цитонамаските, проследяването на ехограф. Така че по-скоро репродуктивно има засилени мерки при жените на 35 годишна възраст. Кои са новите добри практики?
Ние се опитваме от няколко години да въвеждаме все по-усилено по-ранно изследване на антимилеровия хормон. Това е хормона, който показва яйчниковия резерв, за да могат жените да имат една представа, както ние специалистите, къде се намират те в кривата на стандарта за репродуктивни възможности на останалите пациенти. Това е нещо, което оказа се малко жени знаят. Малко специалисти по акушерство и гинекология препоръчват да се прави в хода на рутинен преглед, особено при жени, които планират да забременяват. А е хубаво да се случва, защото все по-често се установяват млади момичета на по 20 и няколко години, под 30 или на 31-2, които са с преждевременно изчерпан яйчников резерв, при които ако е направено такова нещо, е можело по-отрано да се вземат мерки, съответно да не се губи време или пък да са обречени на лошия изход от нещата. Какви пробиви очаквате в близките 5-10 години в областта на репродуктивната медицина, които могат да променят живота на много двойки? Пробиви ние очакваме. Света толкова бързо се развива, че може да не е в рамките на 5-10 години, може да е в рамките на 3-4 години, може пък и обратното. Може отново да отнема 15-20 и повече години за някои неща. Да вече се говори, да не говорим, че са направени първите опити за трансплантиране на матка, която износва бременност. Сурогатното майчинство е от много време, но в България в момента е забранено като процедура, което в някои случаи на пациенти, които са онкоболни, не могат да, по някаква причина с страна на матката, не могат да износят бременност и трябва да прибягнат към варианти, които не са в страната. Та, може би пробивите ние ги очакваме както от чисто технологична гледна точка с тези възможности, така и от законова гледна точка. Но това не са неща, които зависят от нас. Ще видим във времето. Кои са най-големите митове за репродуктивното здраве, с които се сблъсквате във вашата практика? Митове много. Аз не знам, ако трябва да отбера по-куриозните такива. Все повече чувам от пациенти за съвместимост, дали те са съвместими с партньора си, дали не са съвместими, дали може ли това нещо да го проверят. Това е мит категорично, защото по принцип природата би трябвало всяка жена да може да забремене от всеки мъж и съответно всеки мъж да може да направи дете на всяка жена, така че това си е мит. Втория мит, който така ми излезе на първо четене в главата, е в контекста на това, че жените много бъркат начина, по който те изглеждат визуално с това какви са техните яйчници. Когато видим една добре поддържана жена, на която, както се казва, не могат да се дадат годините, тя смята, че това е състоянието на яйчниците и яйцеклетките. Нещата далеч не са такива и е много трудно да се пребори човек с това. Ако с първия куриоз, който ви казах, убеждаваш пациентите, трудно е да обясниш на една жена, че, както се казва, яйчниците изобщо не ги интересува колко добре изглежда жената. Те имат свой собствен живот, който не зависи по никакъв начин от тяхната визия. Тоест, влизате от ролята на гинеколог и психолог. Винаги го има. Това нещо в репродуктивната медицина трябва да си поне на 50% психолог. Иначе нещата не се получават. Но много случаи. Пак връщаме се и на мъжете. При тях има митове как всичко можело да стане, не било проблем. Те не са в основата на нещата, нищо, че всичко е безупречно при жената. При тях има една лоша спермограма. Различни митове. Да. Доктор Кипрова, склонни ли са жените да замразяват яйцеклетки? Как приемат новината, че вариантът е единствено донорска яйцеклетка или ембрион? Все по-често идват пациентки, които изявяват сами желанието да замразяват яйцеклетки. Докато до преди години по-скоро ние го предлагахме като опция на някои жени, които са в по-напреднала репродуктивна възраст, нямат партньор и така нататък. Вече те сами идват и, както се казва, аз съм тук за замразяване на яйцеклетки. Директно. Изключително осведомени са българките в това отношение. Знаят къде се намират на двата полюса, така да кажем. И бих казала да, склонни са. Най-често това са млади жени от порядъка на 32-35 годишна възраст,
По-рядко са жени 38 и нагоре, но ние при тях предпочитаме и да предлагаме други варианти, не замразяване на яйцеклетка като яйцеклетка, а по-скоро замразяване на ембриони. Защото се очаква първо да са по-малко яйцеклетките, евентуално да са с не толкова добро качество, т.е. не искаме да извлечем максимум за тези пациенти. Защо предлагаме да замразяваме ембриони, а не яйцеклетки, когато са по-малко на брой? Ако, разбира се, жената е съгласна, защото ембрионът е по-податлив на замразяване и размразяване, т.е. с него можеш да боравиш. Яйцеклетката е изключително голяма клетка, пълна с вода и именно това вода, образно казано, именно това я прави по-крехка и те не обичат да бъдат замразявани. Много често от един голям процент яйцеклетки, които са замразени, от един голям брой яйцеклетки, които са замразени, някакъв процент от тях при размразяването не оцеляват и това е причината. Във връзка с донорството, сега някои жени идват подготвени вече с новината, минали на няколко места или чели, информирали се сами в интернет. С тях се борави по-лесно. Може да им се дообясни, да се разясни решението. Аз винаги казвам, няма да взимате при мен решението, прибирате се вкъщи, дискутирате и след това се върнете отново. Решението не се взима на момента, но въпреки това те се ми казват, че вече знаят на къде отиват нещата. Проблема е при жени, които по някаква причина са изненадани от резултатите от антимюлеровия хормон, който показва яйчниковия резерв, или много млади жени, при които и ние не очакваме да е така. Там психологическия аспект е доста по-широко засегнат, отколкото медицинския, за да можете да възприемат за какво става въпрос, че това е единствената алтернатива, че ако се тръгне, тъй като има редица случаи от лошата практика, в които, когато видят в очите на пациент, че той е готов на всичко в контекст на репродуктивните успехи, хората не действат с най-правилните методи, хайде така да го кажем. При тези жени е хубаво да се обясни абсолютно ясно, че опити с собствен материал граничат с почти 100% неуспех, не заради друго, защото 100% няма в природата. И няма смисъл да губят и времето си и финансите си, които така или иначе ще им трябват после пък в отглеждането на едно дете. Трудно е решението в големия процент от случаите, отнема време, но дали защото правят допълнителни консултации и така нататък, в един момент стигат и сами до правилното решение. Не знам какво още да кажа. И тази тема е много, много обширна, проблематична е в момента в България. Трудно се намират жени, които да искат да бъдат донорки. Не винаги са подходящи. Дори и да има жени, може да се окаже, че те не са подходящи да бъдат донори. Желаещите за получаване на донорска яйцеклетка са повече от жените, които искат да дарят донорска яйцеклетка. И от тук става едно безкрайно чакане, в което човек чисто и психически в един момент издъхва. Така че въпросът е доста проблемен в България. Един сложен казус. Как стои въпроса с жени без партньор, които искат да забременеят? Той всъщност само звучи сложен. При тях нещата в повечето случаи се оказват доста така плавни и по-леки. Защото има както донорски програми за яйцеклетки, така има и донорски програми за семенна течност. Когато една жена иска да забременее, но няма партньор, най-лесният вариант за нея е да се използва банката за семенна течност. Донорската семенна течност, за разлика от яйцеклетките, е нещо, до което може изключително голям брой жени да имат достъп, тъй като и самия процес е доста по-улеснен. При тях единственото, което е необходимо да се направи, когато са репродуктивно здрави, когато няма фактори като отстранени маточни тръби или други проблеми, вариантът инсеминация с донорска семенна течност е изключително добър. Къде е България на картата на Европа и света като осведоменост и мерки, които се взимат по отношение на грижата за репродуктивното здраве? С радост мога да кажа, че ние се намираме точно там, където и другите европейски страни, говорим за развитите страни,
При нас репродуктивната медицина категорично не е по-надолу като място, отколкото в места като, например, Турция, която е толкова широко известна. Това, което ние предлагаме, е същото, което се предлага и там. В абсолютно всеки един аспект. Със същото качество и често е на доста по-приемлива цена. От към осведоменост на жените, българките в днешно време са все по-осведомени и идват подготвени. Те знаят за какво говорим, не е нужно да се обяснява изключително дълго и подробно. Така че и самата българка е доста осведомена. Бих казала, че по нищо не се различаваме от развитите страни, не в Европа, в света като цяло. Много ви благодаря за това интервю. За мен беше удоволствие. И за мен.